Здравейте отново! Днес в това видео искам да поговорим за цената, която трябва да платим, за да постигнем своите цели. Ето, например, аз в момента искам да съм здрав. Като цяло, нали, до живота искам да съм здрав и съм си поставил за цел всеки ден да се движа. Независимо дали вали, дали не вали, аз излизам и го правя. В случая цената е ниска. Най-много да се намокра. В крайен случай мога да поистина малко, ама това е трудна работа. Обаче, понякога целите имат много по-голяма цена. Унижението от близките ни хора, които ни приемат целите ни. Неспособността да изпълним целта веднага. Трудности по пътя. В крайна сметка, всяка цел не е просто нещо хубаво. Тя е борба. За да я постигнеш, трябва да се бориш. Затова моят призив към вас е: помислете каква е цената на вашите цели и помислете дали сте готови да я платите, защото всичко в този свят си има цена. Сега, как да разберем дали целта си заслужава цената? Ами ще ви кажа, задайте си въпроса. Това, което съм си поставил за цел, заслужава ли си? Ако отговорът е не, е ясно, че не си заслужава да плащате цената. Ако отговорът ви е да, тогава вече сме на кантар дали си заслужава или не. Но за да сме сигурни, че цената, която ще платим, си заслужава, отговорът трябва да бъде да, мамка му, заслужава си. Не ме интересува какво ще кажат другите, не ме интересува колко време ще отнеме. Не ме интересува какви лайна ще трябва да изям и през какви премеждия ще трябва да мина. Искам да го постигна. Ако си отговорите по този начин, просто няма какво повече да добавя. Това е. Отговорът е ясен. Това е от мен за днеска. Благодаря ви и пожелавам успешен ден на всички. Не се отказвайте. Ако отговорът е да, мамка му, просто действайте, мамка му. Айде, чао!